Здравейте, аз съм Хазал. Днес съм докторант в областта на гастрономията и кулинарните изкуства. Ще говоря за това как да установим тенденции в кулинарията. По същият начин предприемачеството в селските райони, синергията в селските райони, в храните и туризма е важна. Особено храната има важно значение, роля в развитието на туристическите услуги, тъй като често прави компромиси с хората или повечето от разходите за преподаватели и тези пари редовно се харчат директно с местни фирми. Той също твърди, че интегрирането на хранителни преживявания в развитието на устойчивия туризъм в селските райони и отдалечените райони могат да помогнат на бедността. Относно управлението на това, основните точки на фокус са: управление на доходите, управление на кухнята и управление на грижата за клиентите добре, така че постигнете селските синергии. Гледат по-нататък към местоположението на картата на дестинациите с гастрономическа стойност, са уместни за определяне на синергии и мрежи от интернет, също и за генериране на синергии и печалба, критична маса, подкрепа за създаването на партньорства, работещи мрежи, продуктивни клубове и клъстери. Нека погледнем по-дълбоко, за да пренесем двигатели на допълнителни синергии. Бруно ги обръща като насочени към развитие на селският сектор и без местно сътрудничество това може да се окаже невъзможна мисия. Трябва да запитаме какви могат да бъдат потенциалните регионални туристически клъстери и партньорства. Един отговор на това може да бъде по-добри кооперации или, например, местни власти. Относно туризма също установява партньорство въз основа на географската област и споделени географски характеристики. Последното може да бъде подрегионално тематично базирано партньорство, като кулинарно наследство. Вие също трябва да запомните аспектите на истината трябва да се развиват главно в синергия с близки местоположения и местни приемни способности, като настаняване или информация, тъй като стигаме до края. Ето някои предложения за предоставяне и предотвратяване на предложения. Напълно в моята партньорска комуникация е голям ключ. Трябва да познавате всяка компания, но също и за необходими са ангажиментите от страна на участника. Не забравяйте да планирате правилно в ранен етап, който партньорството се прилага. Вашият опит има значение. Трябва да споделите всички рискове. Нека да ви смиламе, за да прегърнете предприемаческото мислене, за да прегърнете предприемачеството, да направите този преход по-бърз и да коригирате начина си на мислене. Има много книги по тази тема, но аз ще ви препоръчам трите мисли. Първата е епохата на метапредприемачеството. Пътуване в бъдещето на предприемачеството. Втора книга, която бих ви препоръчала, е Предприемачът. Изкопайте 100 основни характеристики на вярванията и навиците на елитните предприемачи. Последният е Предприемачество за стартиращи фирми в селските райони. Това е електронна книга, до която можете лесно да стигнете, но разбира се, можете, освен моите предположения и предложения, вие винаги може да опитате да намерите онлайн книги на собствените си езици, като непрекъснато работите с правилните хора на това пътуване, също са от съществено значение. Разбира се, не всеки предприемач трябва да започне с бизнес партньор. Процесът на намиране на партньор, който не трябва да се възприема като правещ бизнес с приятели, трябва да се обмисли сериозно в този процес. Правен и финансиран въпрос също трябва да се вземат под внимание и трябва да се получи правна подкрепа по време на формализиране на партньорство. Предприемачът винаги трябва да е готов и да вземе предпазни мерки срещу възможни спорове. Друг показател, който има значение, е местоположението на вашия бизнес. По време на избора на местоположение има някои критерии, за да имате предвид продажбата на продукти или услуги, естествено на целевата аудитория и нивото на доходите на целевата аудитория, целевия пазар, на транспорта, съоръжения, престижът на местоположението.
Разпознаване на магазина може да бъде оценено, като избирате местоположение. Предприемачите с финансови затруднения също трябва да взимат предвид своите в зависимост от финансовите условия. Капиталът до кръста може да попречи на успешна предприемаческа кариера. Извършването на рекламна и промоционална работа също е ключов елемент. Предприемачи, които организират закачливи забележки и безжични рекламни кампании без разходи, твърде много бюджети, могат да заемат наложи внедряване на традиционни и дигитални маркетингови стратегии, едновременно в зависимост от сферата на действие на бизнеса. Също трябва да създадете кръг и непрекъснато се опитвайте да развивате вашата бизнес мрежа, както преди. След стартиране на вашето стартиране не трябва да пренебрегвате факта, че всеки, когото срещнете, може да се превърне във ваш потенциален клиент. За да направите това, трябва да сте общителни и социални. Събития и бизнес срещи и ако е възможно да посетите вашите потенциални клиенти и се представете, докато личната ви мрежа се разширява, може да намалите загрижеността ви за успеха. Ако също смятате, че намирането на референции е много важно, може да увеличите продажбите си потенциално независимо от предприемачество. Курсове, които се предлагат по целия свят като дискурс. Целта на тези курсове е да насърчи учениците към предприемачество и да ги оборудва съзнания, които ще увеличат степента на успеваемост на предприемачеството в допълнение към теми като техники за мислене на иновации, бизнес план, маркетинг, аргументиране. На студентите в този курс, например, Udemy курсове, ADEX курсове и безплатни курс. Тук са някои вдъхновяващи истории за успеха на бизнеса в селските райони, гастрономията и истории за успех с енергия в Турция. Първата история е от единбургска пуйка, предприемаческа жена, която отглежда който купува от майка си, за да се срещне с нуждите на децата си и започва да проследява животни, с които е създала нова производствена форма. Подкрепата, която е получила от институцията за подпомагане на земеделието и развитието на селските райони, предприемаческата жена, която получи подкрепа за марката на 65 души за съоръжение с инвестиция от над 1 милион евро и оборудване на съоръжението с най-новите технологии. Тя също така продава 900 литра месо, за да го преработва с съоръжения всеки ден, така че какво мислим? Видеоклипове от историята е вашата предприемчивост. Може да расте с времето. Важно е да започнете. Втората история е също с две жени от общественият окръг на Тенеси. Започва да произвежда факти, като купува лист с парите въз основа на 3 години и половина. Жените, които произвеждаха изцяло ръчно изработени чанти на ръка, се обърна, за да се обади продавача под жилищната сграда в работилницата, че поръчките се увеличават. През септември 2017 година на домакини, чието производство се увеличи за 2 години, участваха в Първият човек в предприемачески проект състезание, организирано от общата жизнено важна част на учение през целия живот на министъра. На финала жените предприемачи стартираха кулата за обаждания под техния апартамент в работилница и работят, за да останат първи в състезанието. Предприемаческият слух, който стигна до последната битка в състезанието, организирано в цяла Турция, спечелиха първото място в финалното полувреме в Истанбул на 5 декември 2017 година и бяха наградени с 15 000 турски лири. Последната история е шерифът, главната домакиня на Алан Сатори и майка на 3 деца в Карамелс са магнетични улица и тя произвежда зехтин с грамовете, които е получила от курса за жени.
предприемачи и тя изнася продуктите си през интернет, заявявайки, че безработицата се увеличава с затварянето на мини в града и тя отива и иска да намери решението на това. Със собствените си нужди тя има градина пълна с маслинови дървета и продава възможност за създаване на нов бизнес за нейният, който участва в курс по предприемачество за жени. В пещерите на разходите започва да произвежда зехтин благодарение на работното място, което създава преди 2 години с 100 000 лири. Голяма подкрепа получава и засажда още 500 маслинови дървета. В тази градина произвежда около 10 тона зехтин годишно. Отглежда от фермите около нея, която казва, че маслото, което произвежда чрез интернет, дори изнася маслото. Нейният син каза, че са започнали да изнасят зехтина за Германия, Норвегия и Япония чрез интернет, тъй като цяло трябва да проучите района си и ще намерите своето вдъхновение за стил. Поздравления и благодаря!
и ето как изглеждат, когато са готови.